Местни избори 2023 година. Купуването и продаването на гласове е престъпление. В момента се намираме в един от кварталите в град Петрич. Какви са проблемите тук на хората, освен това, което виждаме? Тук хората има много голяма безработица. И аз искам да помогна на хората да отваряме бюро по труда, да включим договори с всички кметови по селата, който се нуждае, примерно от земеделие, да помагаме, да имаме достатъчно много добри майстори. Искам тук стопански двор, тук да се направят един бетон да се направи, да правим беседки на хората, къде да седат, къде да стъковат. Добре, да, 8 години се обещава тук да се направи нещо, да се асфалтира, да се погледне. Ние скоро снимахме в другия край на квартала, където беше стадиона, училището. Да. Не видяхме кой знае какво направено. Значи не е само тия 8 години. На това от 91-а година, което има много обещания, много силни обещания, че кварталите ще спомагат тук на кварталите. Обаче от Чупалкото време, Велевото време и тук сега тия 8 години господин Бръшков, който беше обещал, че ще се направят тук други такива сгради за социални слаби хора, обаче не е докажено нищо. Абсолютно нищо не е докажено, оставаме само с обещанията тук. Тоест чувствате се излъгани един вид? Много, много сме излъгани. Особено циганската нация сме много излъгани. Има ли един момент, в който ви използват за избори? Много ни използват. Те идват, ни наричат братия цигани, от кога станаме. Аз им викам какви братия станаме, че няма никаква помощ. Какво става при вас? А как живеете? Другарки е канализация тук. 50 години живеме, нямаме канализация. Обещават и па нема. Да, обещават, а нищо не слушат. Отиваме на съвета да си даваме обяснение, никой не ни казва заповядайте, един съвет. Записваме се, пари не пускат. Не дават до портала да влизаме. Ама те никой не пускат общо, заето не само вас. Те и нас не пускат. Нас. Защо е така? Защо така? Откак не знаят това? Чопаков уважаваше циганите. Но то как не знам, то човек, циганин не може да влиза до портала. Отиваме отзор. Не отивам нотарно да си обяснявам. Обаче той се го няма тук. Се има работа. Щом ти иде някой да си обяснява не за нещо интересно за себе си, няма го. Каква е тази работа? Защо? Отисли цигани ли? Здравейте, вие искате да изкажете вашите впечатления за това, което се случва тук в квартала в град Петрич. Какви са най-честите проблеми, с които вие се сблъскате? Защото, доколкото разбрах, и вие живеете тук, върнали сте се от чужбина, вече трета година сте си тук. Да, вече съм се застоял в България, понеже реално погледнато вече годинките си наблегат и дечичката растат без нас. Реално погледнато, нормално е да се спре вече човек, но децата ни са по чужбина, по-наите. И де-факто ние трябва да ги вартим децата по асфалта, няма нито детска площадка. Вижте какво е. Може ли едно дете да играе тук? Бих искала да припомня така на нашите зрители, че преди известно време, за съжаление, стана и нещастен случай. Детенце 4 годишно загуби живота си от безхаберие общо взето. Точно така. Реално погледнато, нищо напротив към общината, нали, който ще е, но да може да имат малко ли много, да погледнат и към по-мизерните неща. Понеже наистина, кой век сме вече? Нито канализацията са направени както трябва, нито пътищата са направени както трябва, дупка до дупка. Отделно пък дечичката. Може да представиш ли да ти фръкне детето под колата? И за какво говоря? Сега в момента се намираме на нещо подобно на стадион. Какво е това? Къде се намираме в момента? Това е било под махалата, това е било много хубаво място едно време, но и занамарено. Просто няма никаква контрола. Вижте, тия боклуци да се хвърлят, от общината няма някой, който да търси контролата. Отделно самите хора трябва да имат самосъзнание, но и общината трябва да сложи ръка на това нещо. А след това вече да се отпуснат пари, да се направи една организация, дори и самите хора, един спортен полуден, съботен ден, като се каже, да речем, след две седмици, всичко живо да вземе, да грабне гребло, лопатка, да нагласат, да направят, да може за твоите деца, за моите деца, за всичките децата, като растат здрави и прави. Това са болести тук. Какви са проблемите тук при вас на улицата, на която когато вие живеете? Когато вали дъжд, винаги тук наводнение.
водата не отива на сега, де запушват си тук всичките. Къде има за вода оставен? Запушат. Та, то асфалт, аз кога бе, това беше 86 или 87-ма. Ме прекарали то асфалт. И от тогава нищо не е направено. Всичко е сторшено. Разбираш? Колко метове са минали, колко от наши хора. Никой нищо не прави тук специално за тази улица. Всеки си гледа они да се оправят тук. Лични интерес. Личните интересни, да помагат на някои си хора, приятели. За другите не мислят. Нали гласуваме да се направи нещо тук. За Макалата. Хората да са доволни от нас. Нали гласуваме за това? Какви са проблемите тук на улицата, на която живеете? Проблемите трябва да се прекара асфалт. Как беше доктор Велю Лифон, ни прекара един асфалт и 30 години. Това асфалт, който стана всичко дупки, да се оправят тази улица нека. Също и грището да се оправят за децата, да има нещо парк, да играят, да има нещо детско. По блоковите, къде отяваме по кварталите, има си тативи люнки, има си прозалки по блоковите, на всеки да ги има тук, към нас нищо няма. Трябва да си прави улицата, да има отзад парк, да има за децата да си играят, люнки да има. Местни избори 2023 година. Купуването и продаването на гласове е престъпление.